Добре, хора, вече сме в мола. Добре. Яко бойни котенца. Плакатът на бойните котенца. О, момичета, вижте. Да. О! Мялоди! Извинявай, Тори. Какво има, Тори? Яко! Има малки сладки папки с сладинки, с джудинки. Също има и филмът на 7-те джуджета на кино. И прекрасни рокли. Също има и намаление в Lidl. Обожавам молът. Но Тори, виж също. Тори, къде си? Тия бутна глупи. Трябва да те уволня. Много си непохватна. Вижте, бойните котенца са много добри. Слушайте какво правят те. Значи, бойните котенца са много готин клуб. Те решават случаи, не се занимават с убийства и им е приятно да разгадават. Да, но хора, вижте този хубав плакат на бойни котенца. Бойните котенца са много известни. Какво? Търсят си членове? Защото учениците са напуснали? Имат само няколко ученика. Супер! Търсят още 3 котки. Идеално. Ние сме 3. Добре. Да отиваме към Lidl. На другата страна е. Добре. Все тая.